Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по българската национална телевизия. В близките часове и през нощта ще остане ветровито, а облачността ще продължи да се увеличава. Минималните температури утре ще бъдат между 7 и 12 градуса, а максималните между 19 и 24 и София около 20. Ще преобладава облачно време. Ще бъде ветровито, сумерен на север от планите, временно силен и поривист южен вятър. Предивно облачно ще бъде и по Черноморието, където ще духа слаб до умерен юго-источен вятър. Вълнението на морето ще се усили до 2-3 бала. В планините също ще преобладава облачно време, но валежи са малко вероятни. И там ще бъде много ветровито с умерен и силен вятър с посока от юг и юго-запад. Максимални температури слабо ще се понижат и ще бъдат от 11 градуса на Леко до 18 градуса в Банско. И към времето на Балканите. Над източните райони ще остане предимно слънчево, но в западната половина от полуострова ще бъде с валежи придружени на места от грамотевици. Причината – средиземноморски циклон, който ще окаже влияние на времето и у нас. Ще завали през нощта срещу неделя първо в югозападна България. В неделя валежи на места интензивни ще има в югозападната половина от страната. В понеделник ще превалява на все по-малко места, но захваждането ще продължи. Във вторник и сряда ще преобладава слънчево време на места с утрешни мъгли. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!